Добър вечер, дами и господа. Това е Национална телевизия България 24. Вие гледате коментарното политическо предаване «Точка на кипене». Знаете, нашият характер е нашата ангажираност за всичко, което се отнася до България и българите по света. А темите избираме заедно, защото и за вас, драги зрители, а и за нас като национално отговорни журналисти, не е без значение в каква среда за сигурност се развива България. Аз съм Людмил Митакев. Останете с точка на кипене. Точка на кипене е предаване за политика. Затова вашите въпроси, мнения и позиции са важни за нас, а тях може да изразите на телефон 02-988-05-65 или на страницата ни във Фейсбук. Тази вечер в студиото сме с господин Симеон Николов, бил заместник министър на отбраната, както и дипломат. А темата, която сме избрали за вас специално, е НАТО пред нови предизвикателства. Тази тема, господин Николов, предполага различен прочит. Например, френският президент Макрон твърди, че съюзът е в мозъчна смърт. А други, като канцлерът Ангела Меркел, са на друго мнение. Вашето мнение? Мнението, изразено от френския президент Макрон, беше провокативно. Разбира се, че то не може да бъде разглеждано като обективно и вярно на 100%, но целеше да предизвика дискусия и по-голяма част от страните, между другото, възприеха това. Няма да ги изреждам сега, но критики към политиката на НАТО имаше още от пролета на тази година, например от страна Великобритания. Разбира се, имаше и такива от други държави и от политици, включително и в Германия няма единно мнение. Разломите са в и отделните страни между партиите. И нещо повече, Естония, например, заедно с Латвия и Литва, разработват дори план Б. В случай, че Макрон се окаже прав, те да имат резервен план за самостоятелни действия, ако нямат подкрепата, ако не получат подкрепата на САЩ. А което е пък другата крайност, тъй като това недоверие към САЩ за задействане на член 5 и действително стоеше в основата в началото, когато Тръмп стана президент и каза известната фраза за НАТО, че е остаряла организация и така нататък. Но исках да подчертая с тези изказвания на редица политици и държавници, че съществува мнение за необходимост от реформи и те са различни. Някои стигат дори до това да бъде преразгледан Вашингтонския договор. Други имат отношение по-скоро към политическото единство и в това отношение почти всички се обединяват и поводът е същия, по който Макрон изказа това така провокативно мнение. Поводът беше липсата на единство именно на страните, след като Турция самостоятелно предприе военна операция срещу Сирия, изострените отношения между Турция и Сирия. Въпросите около това заслужава ли и трябва ли Турция да продължи да бъде член на НАТО. Изявлението на Столтенберг, че тя е стратегически партньор и разбира се, че трябва да остане, но европейците категорично бяха против това, защото са изнудвани от Турция във всяко едно отношение. Така че имаше реален повод за тези реплики на Макрон. Реален повод. Тези доводи на френския президент Макрон явно ще бъдат сложени на масата на тази важна среща, която предстои сега през декември в Лондон,
Нали, тогава ще бъде отбелязана и 70 годишнината на Северно-Атлантическият алианс. Да, разбира се, изявлението на Макрон промени дневния ред. Дневния ред беше определен още от срещата на министрите на отбраната през юли месец, от министрите на външните работи на 19-ти. Този месец темите бяха китайските военни амбиции, хибридната война, енергийната сигурност, централното значение на космоса като пето пространство, за водене на бойни действия. Но изявлението на Макрон промени нещата. Разбира се, тази тема ще се превърне в централна. И основно страните, според мен, ще се обединят около запазване на трансатлантическото единство. Да, така, известните прочути два стълба на трансатлантическата солидарност, защото, европейския. Защото сигурно сте забелязали, че независимо от това, че Франция и Германия имаха единни позиции по отношение на така наречената самостоятелна, автономна европейска отбрана, Меркел като че ли направи стъпка назад. И това беше след провокативното изявление на Макрон и след силния натиск от страна на Съединените американски щати. Така че независимо, че тези две страни в бъдеще ще са мотора, както се изразяват журналистите на политиката в Европа, Франция и Германия, сега има известен разнобой. Разбира се и друго, че Макрон цели по-голяма лична роля в бъдеще след оттеглянето на Меркел, но тук той бърка, тъй като Меркел все пак има мандат още 2 години, ако не се лъжа. Освен това, икономическата и военната мощ, икономическата, по-скоро и политическа мощ на Германия са по-големи. Франция е по-голям военен фактор, защото е ядрена държава, но истина е, че двете страни ще определят бъдещето на Европа в голяма степен. А не цели ли предложението на френския президент Макрон специално за това да се разшири чадърът на НАТО и върху държави, членки на Европейския съюз, но които не са членки на НАТО, при необходимост да бъде задействан член 5-ти? Има такъв момент и да разшири своето влияние политическо по този начин, в рамките на Европейския съюз. Разбира се, точно това той търси решаване на своето влияние. Когато в началото казах, че Естония, Литва и Латвия подготвят план Б, в случай, че САЩ не може да се разчита за член 5-ти, не довърших, че в това отношение Франция вече разработва свой план, в който при необходимост, при задействане на член 5-ти, да не се взема предвид това, че Турция, например, или САЩ наложат вето. Въпреки това да се задейства член 5-ти, което е много, за мен е много далеч отиващо. И второто нещо, което Франция цели с този проект, е да се оказва помощ и на страни, които не са членки на НАТО, да, точно, което веднага навежда на мисълта, че става дума, например, за Украйна. И това Макрон го казва в момент, в който Западът е разочарован доста от Украйна. САЩ също, защото само преди един ден съветник по националната сигурност на Тръмп заяви, че е време Украйна сама да решава и да преследва своите цели. А самият президент вчера в едно интервю, Тръмп в едно интервю, каза, че много пари даваме на Украйна, но тя трябва да се справи с корупцията сама, а не ние да даваме пари на една корумпирана държава, което беше силно, много силно изказване, което едва ли ще се посрещне добре в Украйна, но въпреки това страната прие 5-годишен план
за модернизация на въоръжените си сили, но сроковете, които Украина си поставя в това отношение, са 2025 година. Доста дълъг срок. Нека да припомним, драги зрители, отново телефона за вашите мнения, позиции, въпроси 02-988-0565 или на страницата ни във Facebook, точка на кипене. Цяло денонощие вече всички медии, включително и нашата медия, Национална телевизия България 24, отразяваме успешното посещение на премиера Бойко Борисов в Съединените американски щати, прословутата декларация за стратегическо партньорство, което е безспорно един голям пробив в двустранните отношения. Какво да откроим, господин Николов? Ами, това, което на първо място трябва да имаме предвид, е, че все пак беше подписано едно стратегическо така, съвместно изявление или меморандум, което дава възможност на една държава като България винаги да се възползва от правото си на стратегически диалог, на периодичен преглед на отношенията между двете държави, стига да умее разумно и достойно да използва това съюзничество с такава велика сила. Второто нещо, което е важно, е, че се изясниха някои въпроси, по които се спекулираше. Спекулираше се, например, с въпроса за военна база. Тези неща бяха така изчистени още преди 2-3 години, когато отказахме Черноморска флотилия, военна база и така нататък. Това, което ние прогнозирахме и публикувахме още на 18-ти този месец или на 19-ти сутринта беше това, в голяма степен се осъществи, т.е. прогнозите ни се оказаха верни. На първо място този център за морски контрол, той е наблюдателен център по-скоро. Военноморски координационен център във Варна, да. Подкрепата на инициативата на НАТО за адаптирано предно присъствие. Да, чета директно това, от документа, това, как трябва, се казва. Това трябва да се разбира действително като център, а не като военна база. Разбира се, аз веднага ще направя и другата забележка, че независимо, че това е само център, т.е. работи се пред компютъра, а не с въоръжение и техника, в военно време такива структури се обединяват. Така, например, тази структура вероятно ще бъде обединена с подобен център, който се изгражда в момента в Украина. Щаба на двата центъра, ръководството ще се осъществява от територията на Румъния. Констанц, да бъдем точни. Да, а т.е. не става дума за кораби и така нататък. В една друга по-обща фраза в меморандума, от която не се разбира какво всъщност се крие за тази обща фраза, можем само да предположим, че действително ще има увеличено присъствие в Черно море. Но база на Българското Черноморие няма и не може да има. Първо, военноморска база има в Румъния. Второ, такава се строи в Украина. Трето, не е възможно да се наруши това споразумение, което ограничава влизането през Босфора на кораби с определен тонаж и за повече от 21 дни. Така че това е трудно осъществимо. Конвенцията от Монтреал. Да, аз включих в този коментар от 18 ноември и забележката, че тази необходимост въобще ще отпадне по простата причина, че Ердоган до 2023 година трябва да завърши паралелния изкуствен канал на Босфора. И тъй като конвенцията е валидна само за естествени проливи, през този канал стига той да е достатъчно голям и дълбок, защото Ердоган
имаше проблеми с финансите и не се знае дали в този си вид ще реализира цялостно проекта или ще го направи по-тесен и по-плитък. Американските кораби ще минават тогава свободно и няма да имат нужда. Друг е и проблемът, че трябва да се разсъждава малко и от военно-оперативна гледна точка. Военноморски операции в едно такова малко затворено море не могат да бъдат развърнати. Така че САЩ и НАТО едва ли разчитат на военни, такива военноморски бази и кораби. Да, по-скоро е въпроса защото, за да, военно-политическото значение. Защото във военно отношение тези въпроси ще се решават с съвременни високоточни оръжия на въздушни платформи, а не с кораби. Имаме зрител, господин Николов, нека да го чуваме. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Според мен НАТО и Европейския съюз искат да копират ролята на Великобритания през 19 век. Така че когато на Великобритания някой режим, тъй да се казва, не им харесва, трябва да се свали. И сега същото. НАТО на Европейския съюз, от кой знае кой причини не им хареса режима в Сирия, и решиха да го свалят. Обаче се оказа, че се провалиха. Така че целият Европейски съюз е по-никадърен от бившата Британска империя с задачата за сваляне на режими. И заради това се провали и НАТО и Европейския съюз. Аз не виждам как точно се е провалил НАТО и Европейския съюз, но това е ваше мнение. Ние сме свободна телевизия, имате право. Да продължим в друга съществена част от меморандума между Съединените американски щати и България, която е свързана с въпросите за сигурността, защото енергийната сигурност, например, се оказа, това е национална сигурност. Така ли е? Разбира се, че е национална сигурност, но тук аз не съм голям оптимист по отношение на включването на американски експерти. И ме тревожат някои неща. Аз изпомням, тъй като първото ми образование, между другото, е енергетика, преди да завърша второто си висше образование, и това съм го използвал и в професията си на дипломат. Може би съм първия, който написа позицията на България по Козлодуй, когато 1991 година се разгоряха тези спорове и кризата. Аз изпомням от тези години, че неведнъж се проучваше дали американско ядрено гориво може да бъде използвано в Козлодуй от руски реактори. Категорично американско гориво не може да бъде използвано. Финландия и Чехия също се отказаха. Това е просто невъзможно. Реакторите са по-слаби, руските реактори, и има голяма опасност. Второ, действително има бум на производството на газ в щатите, но този период ще бъде ограничен от 10-15 години. Така че сегашната му цена върви надолу, но тя само преди 2 години беше значително по-висока от тази на руския газ. Така че аз не съм убеден, че задълго или стратегически ще се реши въпроса. Разбира се, диверсификацията е необходима. Разбира се, че за момента това решение е правилно, защото ще допълни другите газови доставки. И това, което е положително също, че поне премиера днес така заяви, че се запазва Турски поток, защото имаше, или Балкански поток да го наречеме, защото имаше опасения, че Съединените американски щати в опита си да изтласкат влиянието на Русия в всички енергийни сфери, било то ядрена енергетика или газови доставки, биха искали да спрем Турски поток.
Така че има и положителна страна, че той остава, защото ние вече веднъж предадохме 7 европейски страни, като отказахме Южен поток. Южен поток, и сега на нас сигурно се гледа и с известно недоверие. Страните разчитаха на тези доставки. Между другото, каквито и допълнителни доставки да получаваме от Гърция, имам предвид американски газ, в никакъв случай не можем да компенсираме тези загуби, които всъщност се появиха след отказа на Южен поток, защото Южен поток беше за 64 милиарда кубически метра. Сега говорим за 3-5 милиарда. Да, но другите ще бъдат изпращани за Сърбия, Унгария и така нататък. Така че въобще сравнение не може да става с това, което загубихме по един глупав начин, който премиерът го призна. И той точно така се изрази, че направихме една глупава грешка тогава, каза Бойко Борисов, като се отказахме от Южен поток. А вие сте специалист изявен по Турция. Специално аз си спомня как беше прият турския президент Ердоган в Турция. И въпреки, че по редица въпроси се намери диалог, беше проведен диалог между двамата президенти, остават сериозни разногласия между Турция и Съединените американски щати. Както в двустранен план, така и в рамките на НАТО. Не е ли време, и това може би го няма в декларацията съвместната за стратегическо партньорство, но не е ли време България да се възползва от геостратегическото си положение и да заяви за нова роля в региона? Да, разбира се, но тази роля няма да е в областта на енергетиката, а може да бъде в областта на политиката, защото Турция всъщност е енергийния хъб, така да се каже. Нали? Колкото до другата роля, до политическата роля, която може да има България, да, такава може да има, и спрямо Турция интересно е това, че вие правилно отбелязахте, че в този меморандум не се споменава въпроса, а той ще бъде разгледан във всички случаи на предстоящата среща на 3 и 4 декември в Лондон, срещата на върха на НАТО. Говорихме за негативните така настроения в Европа спрямо страната, но както Съединените американски щати, така и НАТО в лицето на генералния секретар Столтенберг е смятат за стратегически съюзник с важно геополитическо положение, което не може да бъде отречено, и тя ще остане член на НАТО, заяви Столтенберг. Така че тази дискусия е с предизвестен край, ако има или доколкото ще има такава дискусия в Лондон. Ние не можем да заменим това стратегическо положение, което има Турция като малка страна, макар и с важно геостратегическо положение на Балканите. Нашите усилия трябва да бъдат насочени по-скоро в тези организации, с които имаме общи цели, като Европейския съюз и НАТО, защото именно там можем да постигнем повече. Ако разбираме двете организации като място за отстояване на интереси, а не като центрове, които да ни казват какво да правим, за съжаление някои управляващи така го разбираха и популистки обясняваха на българите. Колкото до Турция, независимо от всичко това, което става, ние не можем да си позволим някои неща, които могат да си позволят някои централноевропейски страни, защото сме съседи с Турция. Но на мен ми е странно, и аз уважавам поведението на западноевропейските страни, когато след една седмица в Лондон няма да бъдат особено щастливи да приемат една делегация от страна, за която вчера и онзи ден стана отново известно за нова подкрепа от турска страна на джихадисти от Ислямска държава, които получават заплати от турската страна.
и са включени в така наречената сирийска национална армия, както и за група от 39 джихадисти от Исламска държава, която група получава поръчки за ликвидиране на кюрди. И бяха показани снимките на всичките 39 джихадисти и документа, на който бяха записани турските заплати. И като хора, изповядващи едни демократични ценности в Европа, как биха приели тази делегация в Лондон, аз не мога да си обясня. Спомням си, че когато имахме много сериозен проблем, спомням си, че министър на външните работи в 86-та година, когато говорехме за... Тогава трябва за, да е Петър Младанов бил министър. Не. Когато говорихме за нашата българската инициатива за сътрудничество на балканските страни, единствено Турция отказа да. И не знаехме до последния момент дали тя ще присъства. И когато удари звънеца, т.е. когато беше обявено началото на балканската среща, с трясък се отвориха стъклените врати и шумно влезе цялата турска делегация демонстративно. Не зная дали европейските страни ще измислят някакъв подобен демонстративен жест, но ние трябва да защитаваме нашите европейски и демократични ценности, но в една умерена политика към един съсед, с който вечно ще бъдем съседи. Да, и трябва да си отстояваме нашия национален интерес. Искам да ви запитам, като заговорихме тук за балканските нрави и за винаги специфичните отношения с всеки един наш съсед. Разгоря се тези дни шпионски скандал. То не беше тук първо в България, но него да не го засягаме, че той отмина като чили. Но в Сърбия се разгоря един шпионски скандал. Изгониха помощника на военния аташе, т.е. не го изгониха, а той си тихомолко си се беше прибрал. Пък той вербувал офицери от сръбската армия, пък след това се заподозря, че имало и българска намеса. Последва реакция от вице-премиера и министър на външните работи Захариева. Много такива ни груби изрази почнаха да се подмятат. Шпионски центрове в Скопие, замесена и Хърватска, Северна Македония. Какво е вашето мнение? Всяка страна има политическо разузнаване и военно разузнаване. Всяка страна води такава дейност. В София също има чужди служби, които работят под прикритие. Българската страна, вероятно, също води разузнаване и така нататък. Това е нещо нормално. Когато има подобни разкрития, обикновено те минават тихомълком и обществото не разбира нищо, защото страните взаимно се договарят. Има си дава се срок от 20 дни. Дипломатът, който е под прикритие като разузнавач, се изгонва от страната и ние не разбираме нищо. Когато се дава такава гласност, обикновено е с пропагандно-политическа цел. А в случая ми понамирисва повече за така една целенасочена, умишлена провокация. Провокация спрямо българската страна. И много правилно беше отбелязано, че не бива България, мисля, че министър на отбраната го каза, Каракачанов, че не бива, ние да ставаме жертва на това, че сръбската страна иска да избие... Сърбия си има проблеми, да избие... И това е една патка. Той е даже така си изрази. Своите слабости, нали? Да. Така че аз не го оценям като толкова сериозно, но имам предвид и друго. Имам предвид, че когато зачестят много такива скандали, поне в военната академия, в военните училища се учи и в лекциите се споменава, че когато зачестят информационни атаки, кибернетични атаки, скандали за разузнавателни провали, дипломатически скандали. Всичко това, общо взето, са симптоми за
една предвоенна обстановка или за едно изостряне на международното положение, което не е никак хубаво. Започнахме от скрипа, за който не излязоха абсолютно никакви доказателства. Аз тогава правих един анализ, който посочих на къде може би трябва да се развие разследването. Не го направиха по една обяснима причина. След Скрипал дойде другия скандал тук с собственика на русинския военен завод, да. И така нататък. След това бяха руските, антируските кампании, беше провокацията в Азовско море, Керченския пролив. Тоест има едно натрупване на напрежение, което никак не е добър показател за настоящото развитие. В тази последната история в Белград с заснемането на руски военен разузнавач, който предава плик с пари и задължителната бутилка водка, беше замесен и български журналист. Да, да. Христо Грозев, ако не ме лъжи паметта, който е базиран в Виена. Не зная в този случай как, откъде български журналист е почерпил информация, но надявам се, не е същия журналист, който взе дори награда за разследванията около нашия бизнесмен от Русе, собственика на завода в Русе, и който свърза този случай с Скрипал. Същият. Ако е същият журналист, нямам добро мнение за начина, по който той направи това. Да се базираш на фалшиви данни, както беше в случая Скрипал, и за да спечели журналистическа награда от онези, които водят тази целенасочена кампания, която не почива на сериозни доказателства, да, не е сериозно, но трябва да живеем и да свикваме и с такива неща. Да, това си е явно операция. Те очумата. Колкото до това, което казахте за начина на предаване, това са примитивни неща. Аз не вярвам, че съвременните служби, особено една такава силна служба като руската, ги правят тези неща по този начин днес, с предаване, толкова... с предаване на водки и на пари. Не, толкова беше смешно. Да, самия агент седи в колата си. Гледали сте видеото? Да, разбира се. Отваря плика, вади парите, така че едва ли не камерата да ги заснеме. Не, това не се прави така, освен ако е провокация. Господин Николов, нека да се върнем, заради уважението си към нашите зрители, към сериозните хора и сериозните неща в разузнаването. Да отдадем и ние тук в това студио почет към един голям българин, полковник Пеньо Пенев от българското военно разузнаването. Да припомна на зрителите, той е бил задържан при изпълнение на служебния си дълг и лежи години в турски затвори, а наскоро вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов го награди посмъртно с думите, че който е служил безкорисно и честно на България, е герой. Вие познавахте полковник Пенев? Да, познавах го. Много човешки така се държеше. Той беше дипломат в Берлин. Консул беше в Берлин. Това беше дълго след завръщането му от Турция. Действително, тук министърът на отбраната е много прав в нещо друго. Иначе за Пеньо Пенев, който иска, може да намери достатъчно информация, но да се върнем към думите на министъра на отбраната. Много важно е това, което каза той за значението на хора като Пеньо Пенев, независимо от епохата, в която те са живяли, защото и в която те са работили и са направили всичко за защита на българските интереси. Тоест, няма значение времето, политическия режим, който е бил тогава, който е днес или който ще бъде утре, защото интересите на страната са едни. А тъй като в случая говорим за военното разузнаване,
военното разузнаване, аз имах повод да го кажа, това и при представянето на филма, военното разузнаване, независимо къде работи то, в САЩ, в Африка, в Азия и така нататък, на която и да е страна, решава едни и същи проблеми. Проблема за сигурността на своята страна, за баланса на силите, за мира. В този смисъл, независимо коя държава извършва такова разузнаване, то допринася за повече мир, за повече сигурност, за повече стабилност. За разлика от политически полиции в някои държави. За съжаление, в България смесиха ролята на политическата полиция, смесиха с ролята на военно или външно-политическо разузнаване, което според мен беше огромна глупост, но това е друга тема. И второ, Пеньо Пенев е пример и за днешните служители на такива специални служби, независимо дали в военната сфера или в политическата, защото показа как може да се държи един истински българин при изключително тежки условия в 7 турски затвора и който беше разменен за 9 турски агенти, да, които лежаха в български затвори. Това не се случва често. Случаят е всъщност единственият на военното разузнаване, единственият български офицер, който е лежал в турски затвор. Утре ще бъде показан филма и в рамките на Военна академия и за първи път научавам, че ще има и дискусия след филма. Това трябваше да се направи, защото много хора искат да изразят своето мнение, да зададат въпроси, тъй като в 2 части по 30 минути не може да бъде казано всичко. И нещо друго, просто ми е чудно, минаха 30 години след промените в България. Трябва да се отдаде така нужното на човека, който имаше идеята и с упорито създаде този филм. Защото никой от нас не го е направил, никой от нас не се е застъпил. Коментирахме, анализирахме, публикувахме, но се намери най-после човек, имам предвид автора, сценариста на филма, да, който в продължение на 2 години е свършил доста работа и най-после с упоритост успя да доведе филма до край. Филм, който ще остане в архивите. Ще остане в аналите, да, на българската документация. А между другото, министър на отбраната не го каза, но аз си спомням преди няколко години, когато при президента Плевнелиев ни беше отказано да се даде отличие на един български космонавт и на Пеньо Пенев като офицер от разузнаването, защото и космонавта, и Пеньо Пенев били в списъка на досиетата, което беше позорно и добре, че този позор беше измит отчасти от решението на министър Каракачанов да даде най-високи орден, който той може да даде. Би трябвало всъщност президента да го награди с най-голямото държавно отличие. Дай Боже, това е едно добро предложение, което, драги зрители, излиза от нашото студио. Президентът Радев да отдаде заслуженото към един български военен разузнавач, макар и посмъртно. И все пак да не забравяме, президентът Радев е генерал. Военен човек, който е наясно с всичко това. Разбира се. Господин Николов, много ви благодаря за обстойния анализ, за добрите думи към един достоен човек като полковник Пеньо Пенев. Надявам се да ни гостувате след тази важна среща, драги зрители, в началото на декември в Лондон. А на вас, драги зрители, благодаря, че бяхте с коментарното политическо предаване Точка на кипене. Останете с Национална телевизия България 24 и новините. Желая ви хубава вечер!